Hadi yeter hadi kıracaksın. Yeter. Мама, аз се обадих към Михайлов. Трябва да му говоря. Защо? Защо много изкараш? Ти знаеш ли, че половин час... Мамо, той е голяма работа, мамо. Половин час в... Евала. Той спесяване на едно доста сума пари, да знаеш. Да. Намаляване на работна ръка. Браво! Aç daha geriye. Eyvallah, eyvallah. Bravo Nayatam. Eyvallah. Ви кой искате? Забравяхме гладните години.